Конкурсът се провежда за четвърта поредна година и е организиран от местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към община Разград. Задачата на младите фотографи е в снимките си да отразят свои преживявания и емоции, свързани с човечност, добротворство, съпричастност, позитивни събития, пътешествия и спорт. Участниците в настоящия конкурс са 33 младежи и девойки от различни училища от Разград и други населени места. Представени са общо 47 снимки и 21 фоторазказа. Присъдени са общо 20 отличия. Финансовата част да я съобщя. Първата награда е в размер на 100 лева, втората награда е 80, а третата е 60. Поощрителната е 50 лева, а общо наградния фонд е 1395 лева. Жури в състав: Радка Минчева, главен експерт в община Разград, Петър Петров от Общинското радио и Диана Господинова от Комисията за борба с противообществените прояви, оцени творбите на участниците и определи победителите в трите възрастови групи. В снимките на младите фотографии е отразен за обикалящия ги свят, пречупен през техните емоции и мечти за по-добро. Викарда, Нанвето, Бушнича, Мажалово и Гебалица се. Си от различни места. Да. Браво. Браво. Събрал си много емоции. Сред победителите има не само деца от Разград, но и от Ямбол, Исперих, Шумен, Лудогорци и Старо селище. В конкурса участваха и деца от Центъра за настаняване от семейен тип в Разград.